Доста хора, нищо видео ще ви покажа как си един приятел тролим в рандом файлен сервери. Преди това не забравяйте да се присъедините в Discord сервера на Dream Roleplay. Всяка вечер събираме доста хора. Така, нека започваме. Хакам барбар да се кръсти. Да, хакам барбар сакам. Къде го представя как се каже хакам барбар, искате ли да иде фейт? Колко пари нов аде, бе? И те си приемат. Коста да ме бъгна, бе. Мани. Кочета има. Ето, много яки фадета има, бе. Виж ми косата! Виж ми косата! Я влез удари един топарик на някой вътре. А, не. Колата ще удириш. Слеза от колата. Гледай да спрете да ме бутате, благодаря. Аре, бе! Моля да спрете да ме бутате! Аре, идвай, че това се излезе, бе! Аре, идвай, бе! Те сме ограбаха, хакам барбер. Слеза от колата. Слизай от колата! Брат, познаваш ли един румен Стара Загора? Те са казват, те му им викат. Чека, бе! Виж къде отиде. Искаш да влеза вътре в репилото? Не! Я виж къде отиде колата, виж къде отиде. Майко, ти като блъснеш някой, той лети. Има някой в линейката. Да, пускай. Мале! Глиза! Мале, глиза коста. Ела. Извиняй, ко ти е моли инстаграма? Чакай момент, идва. Има путка, ела. Да, чакай. То ще върля в колко пари, бе? Паркирам тира. Вай. Момчета от коса плакате. Голямото ма боли. Путка полицай. Ко ти е, моли инстаграма? Извиняйте, ще молим едно инстаграмче. Чакай. Така бе, не съм го попала, съм возих, бе. Моли са едно инстаграмче. Да, бе. Кажи, бе, гейски шоу. Бати детския мотор. Скачам там всеки ден. Аре дай инстаграма, бе, стига, бе. Аре, бе. Стига, бе. Чай, че така няма без да я паркираме, бе. Тук е пак тясното. Я го свири на хубаво. Не, стига. Бой, полицай. Не. Левка. Подгориха, я отби, не се занимава с полицай. Господин полицай, нещо къста и стана. Ти стръгва. Отказа се. Бегайте, бе. Вашата, бе. Сега следва най-смешната част от цялото видео. Нищо се че прави. Босни полицай, ляво, молят. Излетя патрон. Идва. Завира. То се Брати, гъста ми нищо, ставам се заключи волана, брати, сега ще извикаме полиция. Извинявам се много. Пути гониш! Човек по стопа. След това админа на езика говорил ни и стана това. Кала, преди малко те изпитай ми ти давахме лайтлист, нали? Да, бе. Тогава кой това ти гониш, оня гони... Игра на гоненка. Ама никога не направи. Ти преди малко ли играхме на гоненка с един. Нищо не ме залаващо. Слушайте, втори път това нижа не се повтаря. Ти гониш, оня гони, третия гони и разни такива. Добре. Да. Да не се привикваме пак, защото става лошо. На тая путка инстаграма как е, бе? Нищо, чао. Какво? Да бигаш какво in the Bulgarian history? Какво стана, бе?
Да отбиете, да отбиете. Опа! Господин главен комисар, някой си документи за проверка. Добре, ей сега го сме бе. Полицай, само да ги намеря. Трябва ми 3 шофьорски... Ага. Към този билен снимката! Ти съм аз преди пластичната ми операция. Ай, не му обижда бе, нещастник. Гинов, аз тебе тълзал и то... Извинявай, ще моля инстаграма. Ко направя? Чупех се. Аз взех с турка по земята. Брат, за инстаграма да питаш, на мен не ми го дава. Чули бе? Една серия инстаграм да питаш. Сумно, по заведенията, ако няма Този знам дължи да скача! Кое? Са ще изпише елати в сапорт. Извиняй брат, така малко чупех джома. Ко стана? Поръчи 15 пици на стъги, поръчи 15 пици. Гладнички ли сте? Какво ще желаете, господин? Вие какво ще желаете? Вие сте от другата страна. Маргарита имаш ли? Да. Направи 15. Вече помогна и ще да бутнем. Брат, влиза го в пицарията, сега се скрие някъде. Ма той прави ли пиците, прави ли пиците? Да, сигурно съм давай, ходил. давай да сходим, давай да сходим. Кажи му ти он да Брат, седна аз да се чакам изчакам. отпреди. Я свирди му! Ти са... Бъркай се казва. Тъс би битка от гугото лези, мае! Не бе, не говори го Направи да ви попитам, ви влизали ли сте в къра? В къра? В къра влизали ли сте? Обаче изкажа тази собака, Абе, колата! Колата, бе, пите! едни доказателства. Умря ли, бе? Там един къра има. Алекс, че Кажи му на ето мистер Джакпот да си Бъцката съм господин полицай. А? искаш да сходиш от града ли? Викам, като оправите да я питате за инстаграм, че ми се обадите, да я кажете кой. Сега чакай. Любимото число деда, да, аз нямам любими число. Ай си хоч. Колко пари е една поправка на човек? Поправка на... Аудито. А? Тръгвам. Сега ще с друга кола. Чакам в стримаш. Баннаха му, фак. Баннаха ли те? Да, аз съм видеото ви е харесало, праснете лайк бутона и се абонирайте за канала за още видео. Забравяй да кажа, влизайте в Dream Roleplay, линк за Discord в описанието на видеото.